Здравейте! В днескашното видео ще ви покажа как да нарисуваме дудали. Лично за мен това е едно от най-релаксиращите неща, тъй като всеки път, когато рисувам дудали, просто взимам лист, взимам оливи и рисувам това, което най-много ми се рисува. Всеки път, когато рисувам дудали, някакси те изразяват емоцията ми в момента. Ето тук правих ресърч, за да ви покажа как да ги нарисуваме по-добре и да следваме някакъв план, тъй като при мен почти винаги всичко е много хаотично. Но бързо разбрах, че това не е за мен и се отказах и просто започнах да рисувам. След като порисувах малко, разбрах, че може би днес не е деня. Днеска нещо не се чувствам добре, не ми се рисува, арт-блок, не ми беше много окей, затова реших да поспя малко. Грабнах Baby Yoda и го гушнах и реших, че просто ще поспя. Поспах и осъзнах, че вече нашите не ми дават пари, не се издържам, някой ме издържа и трябва да направя нещо. Запалих си свещ и това, което се случи, беше да потърся няколко референции, които да ми помогнат да нарисувам нещо по-оригинално. Дойде ми идея да бъде нещо коледно. След като намерих достатъчно референции, се залових отново да рисувам, този път без извинения и просто започнах. Ами работих и да, восъка се разля върху листа. Трябваше да започна от начало, затова започнах от начало, като прерисувах до там, докъде бях стигнал и като цяло се стъмни. Затова виждате и ето този кадър, който е малко по-тъмен. За съжаление успях да снимам само това, но сега следва по-добрата част, в която ще ви обяснявам малко повече за дудалите и за това как най-лесно може да нарисувате нещо подобно, което е забавно и в същото време яка декорация за вашата стена. Надявам се да ви хареса видеото. Започваме с това да си изберем някакво случайно място на листа, зависи какво искаме да постигнем. Тук, например, аз решавам, че искам да започна от средата на листа, за да акцентирам върху героя, който е в центъра, т.е. правя централна композиция. Другото важно нещо, когато рисуваме дудали, е, разбира се, може би най-важното нещо, е да се забавляваме и да не сме ограничени към това какво искаме да нарисуваме. Често тогава, когато аз рисувам дудали, рисунката може да забележите емоционалното ми състояние в момента. Често дудалите са унили или ядосани. Просто те пресъздават емоцията ми в момента и затова аз много обичам да рисувам дудали. Просто наистина, когато ми е скучно, например, когато съм в университета, взимам един лист и почвам да рисувам дудали. Както казах, композицията може да е най-различна, може да бъде симетрична, може да бъде централна, може да бъде асиметрична. Каквото се изберете, няма граници. Хубавото, когато рисувате дудали, е, че може да се развихрите. И няма грешен или правилен начин. Може да започнете с най-различна форма. Ако решите, че темата на вашата рисунка днес ще бъде риби, кактуси, животни, герои, решавате и започвате. Рисувате си една риба, рисувате си втора, трета, просто ги свързвате и наслагвате по този начин, че да бъде по-интересно. Тук, както виждате, аз реших да започна моите герои в коледна тематика, като рисувам най-различни животни, герои от разни анимации, герои, които аз си представям в момента. Както казах, няма граници. Другото важно нещо е, когато започвате да рисувате един дудъл, може да започнете с очите или с формата, която сте избрали. Хубаво е да се придържате към простите форми, като кръгче, квадратче и оттам да моделирате спрямо това какво искате да постигнете, но като цяло повечето дудали винаги са някакви кръгли, квадратни и така нататък, но пак няма граници. Доста често, за да постигнете тази шантавост, която присъства в този тип рисунки, е хубаво да рисувате всеки дудъл с различна емоция на лицето. Например, един да бъде усмихнат, един да бъде ядосан, един да бъде тъжен, един да бъде разплакан и така нататък. Всеки дудъл просто да бъде представен по различен начин, така рисунката ви ще стане много по-интересна. Както видяхте преди малко, аз винаги започвам с скица. Като цяло във всяка една рисунка, както знаете, започва се с скица, след това зависи от това какво искате да нарисувате, може да очертаете или може да започнете с колоринга, оцветяването. Аз избрах да започна с скицата, след това изтрих с гумичка самата скица
Няма хлебна гума, затова използвах обикновена, но това въобще не е правилният начин, защото тя размазва адски много всичко. Отделете 2-3 лева и наистина си вземете хлебна гума. Това е едно от най-добрите неща, когато рисувате рисунки. Това е гумата, която ви трябва. След това, както виждате, оцветявам, като избирам топли цветове, а за сенките избирам студени. Това е едно правило, което доста често работи. В повечето ситуации ще ви свърши работа. Винаги, когато използвате топъл цвят за светлини или за base color, използвате за сенките по-студен цвят, като лилаво, синьо и така нататък. Ще придаде наистина едно много по-различно усещане и един малко по... Както виждате, следвам едно и също, оцветявам си. Нищо толкова интересно, всички знаете как се оцветява. Единственото нещо, което съжаляваме, е, че използвах моливи, но просто плоска маркерите ми бяха доста големи за рисунката, която правя в момента и просто нямаше да мога да оцветявам с тях, затова избрах моливи. Но съжалявам адски много, тъй като ми отне около 2 дни да довърша самата рисунка и ми излязоха пришки по ръцете от държането на моливи. Нямате си на представа колко бавно се случва този процес, тъй като вие наблюдавате един таймлапс, който е забързан около 20 пъти, може би и повече. Спомняте ли си как запалих една свещ? Запалих свеща и разлях восък върху рисунката си, което беше окей, тъй като беше в самото начало. И не бях толкова изнервен, защото просто си викам, добре, ще я започна отначало. Отначало имало е причина да се разлее, след това се случи ето това. Да, изгорих рисунката си, не ме питайте как стана и аз не знам. Просто завъртях листа и понеже исках да има свещи, че да бъде по-приятен кадъра, някакси рисунката се запали, стъпих на нея, угасих я, така че щетите не са огромни и успях да я спася до някакво положение, но наистина просто ме заболя сърцето, когато се случи това нещо. Беше ужасно. Отделил си 2 дни от живота си да нарисуваш рисунка и накрая просто я гледаш как гори пред лицето ти. Не, че не се е случвало, къщата ни е горяла около 3 пъти. Чувствах се по същия начин, когато ми изгоря рисунката. Ето тук наблюдавате как се опитвам да оправя положението, като изрязвам от другата рисунка, която нацапах с восък, едно парче с хартия и се опитвам да го залепя отзад на листа. Тук направих грешката, че поставих лепилото от грешната страна, след това поставих листа и после, когато се опитах да отцветя самото нещо, върху самото лепило цветовете въобще не бяха толкова ярки, колкото бяха на другите места. Отново обърках цялото положение на рисунката, оправих се. И това е от мен. Сега ви оставям на истинския Били да ви поговори малко какво би трябвало да следва. И сладете се на рисунката. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous, but I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I got all this potential that's deep inside of me, but they hate when you're successful cause they try to be. They sit there being judgmental because you're giant things. Знам доколко ме виждате, успях да завърша рисунката. Според мен се получи много добре, лично аз се радвам изключително много, тъй като не очаквах. Наистина там долу, където лепих с лепилото, личи си леко, че не е точно както трябва, малко цветовете са по-светли. Но за тази бъркотия, която сътворих, това можеше да бъде много по-зле.
Може да ми изгори къщата, например. Сещате се. Да, готово е. Надявам се днескашното видео да ви е харесало. Не забравяйте да оставите един коментар, да харесате клипа, да се абонирате и да споделите най-вече с приятели, за да може канала ми да се разраства, защото влагам адски много усилия в това. Всяко едно видео да бъде наистина добре заснето. Не е това, което искам. Със сигурност мога много повече, но за сега разполагам само с това. Така че надявам се всичко да ви хареса. И насладете се на тези кадри, защото рисунката се получи уникална. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous, but I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I got all this potential that's deep inside of me, but they hate when you're successful cause they try to be. They sit there being judgmental because you're trying things, and they just want you to settle and do the right thing. So get a good